Клиники, специалисти, лекари, пациенти. Обединява ни грижата за здравето. Преди минути получихте награда за принос към внедряване и развитие на програми. Експерти от медицината разказват как са стигнали до върха, кои са добрите лекарски практики и новости. Как мога да създам перфектния череп? И се сетих, че тя природата вече го е създала, а само трябва да го копирам. Портрети на лекари. Вижте защо лекарите са полезни. О, GodHealth TV.